2413 евро съм изкарал от Тему за близо месец. Правя този клип за всеки един от вас, който не вярва, че от Тему могат да се правят пари и че парите са реални. Ето това е моят PayPal, а ето ги парите, които съм изкарал от Тему, за тези, които не вярват. Ето 35, продължаваме нагоре. Ето ги 129, 20 евро тук съм изкарал, 32, 56. Тези всички пари са прехвърлени от Тему в моя PayPal. Ето отскоро 25 август и 21 август съм изкарал още 30 евро и 22 евро. Тези от вас, които искат да се направят също регистрация в Тему, отиват в моят профил Живко Спасов. Цъкате ето тук на линковете и намерите ето това. Първи пари от Тему. Цъкате на линка. След като направите регистрацията, отивате в Тему и пишете ето това в търсачката. Affiliate. Цъкате на него и ето го моя профил. Изтеглил съм от сега 382 евро. Но ще ви кажа една работа сега. Като влезете ето тук долу, почвате да каните приятели с ето този линк. Когато го цъкнете, копирате линка и го слагате във вашите социални мрежи. Както виждате, аз вече съм поканил над 11 000 човека. А ето ги парите, които съм изтеглил. 2030 евро. Задължително, когато си направите регистрация, слагате профилът, с който имате най-много последователи и започвате с вашият линк да канете хора. И така правите пари. Това е, няма нищо сложно. Живи и здрави от кибрития и ай чао!